Така, уважаеми приятели, ето това, което ви казах, подрани с цели 4-5 дни. Ето сега сме 26 май и вече на 26 канал е изместен ефирния мултиплекс. От 49. Ето и 49 и той бачка. Ето. И той бачка, но не се знае до кога. Може би преди 30 ще го угасят.